А дамите ще имат възможност да починат, ако докато ние наблюдаваме двубой в К1 до 93 кг. Адам Алди срещу Томаш Рубин. Чекай нас последни два запаси, един мужски, един женски, самозřejmě ten женски úplně на závěr, protože to bude velké finále teď, ale pojďme podívat opět na trošku té K1 v mužském podání. Velmi zajímavý souboj dvou borců, kteří z větší části své kariéry vyhrávají. Jako první přichází do modrého rohu Tomáš Rybin. Томаш Рибин излиза към ринга. Тази категория ми е любима, защото всичко може да се реши с един удар по всяко време. Момчета до 93 кг са доста здрави, така и пъргави. Най-важното е, което е, че никой от тях не обича пласира леки удари. Адам Ауди! Ето го и неговия опонент. Адам Ауди. Състезателята от червената ъгъл Адам Малди. Можете и ринг момичетата. С табелите за първи рунд. Pojďme si představit oba bojovníky tohoto superfightu. Nejprve modrý roh, 31 let, 186 cm a 93 kg na váze. Fight Club Duchcov má na svém kontě 7 zápasů, 5 vítězství. Jak mohu se ho oficiálně představit, nejprve to sestezateli. Červený roh. 28 let, 193 cm, 93 kg. Hanuman Jim Praha, po trenérem... 28 godin je Adam Audi. 190 cm. A pouze dvě porážky. 93 kg. Od Hanuman Jim. Ферът сега ще провери неговата екипировка. Една три кола по 3 минута. Kola po 2 minutách Audi versus Rybin. Pozvuďte vám borce do prvního kola. To
последно припомняне на реферът за правилата към двамата състезатели. Проверка на страничните съдии и начало на първи рунд. Влизат самото начало двамата в размени. Ще не се чакат. А няма за къде, като цяло и този двубой е в 2 минути рунда, така че трябва да вдигнат оборотите още от самото начало. След това лоу-кик, размениха двамата по един лоу-кик, но по-тежкият беше за Адам Ауди. Добър десен прав в главата на Рибин. Като че ли започва той да поддава, тук хвана кръка на Адам Ауди и го събори на земята. Ляв апперкът в черния дроп на Рибин. Беше много силен този удар. А тук добър апперкът и десен крос за Рибин. Тя забележка към Ауди да не навежда. Но тази комбинация този път не успя. Вече доста задъхан ми изглежда Томаш Рибин. Дясно маваши, след това и десен прав. Тръгна пред Адам Ауди. Добър десен прав. Скочи главата на Рибин. Притиснал го е във ъгъл Адам. Спира да работи. Край на първи рунд и с гонга Рибин падна на земята и това ще има отброяване. И това беше началото и края на този двубой. Края на първи рунд. Адам Ауди успя да свали нокдаун Томаш Рибин. И след отброяването реферът прецени, че е по-добре да запази здравето на състезателят и да не го допуска да продължи във втория рунд. Личеше си, че има доста голяма разлика в нивото между тези два състезатели. Ето го и нокдауна, който приключи всичко. Победителят Адам Ауди с технически нокаут. Виждаме легендата на К1, Ернесто Хуст. Дава купата на Адам Ауди. Напълните фенове, предполагам, знаете кой е Ренес Хуст. 4 пъти шампион на К1 в Япония. Тежка категория. Една жива легенда е Мистер Перфект. Той се състезаваше, когато тежката категория, всеки един от тях беше истински титан. Сега е снимка за спомен. А вече е време да се насочим към последния двубой от нашата програма.
ще се изправят финалистките на турнира Girls Power. No a samozřejmě, dámy a pánové, nebo když jsme si nechat utéct tenhle ten moment. Ще бъде една много зрелищна среща между Тереза Дворакова и Усия Забова. Четиризнасобни витез, one of the biggest champion on the world, Mr. Ernest Hoos, Mr. Perfect, welcome. Сега едно кратко интервю от Ernest Hoos, който наскоро беше и в България и проведе един страхотен семинар, който имах удоволствието да участвам. Видяхме всички кикбоксери от България, едни страхотни техники. На всичкото горе видяхме, че и господин Хулс е един доста земен човек. Do you like this tournament? And who do you win? Who do you think they will win the final? I think Teresa will win. Тук питат Ernest Hoos, коя е неговата фаворитка в финала. Той сподели, че Тереза Дворакова мисли, че ще победи. And I need to ask because one of your biggest opponent was Peter Ertz and he's still active. Last summer we have him in Prague and I saw him just yesterday on his Instagram that he's training maybe for some another fight. You still have it in your hands and in your mind to fight again or not? I'm 53. I don't think that that I can fight like I could fight like 10-20 years ago. So I don't think it's good. I don't think people are waiting for me anymore to fight, so no. Тук питаха дали Ернесто би направил един последен двубой с него, е вечен опонент Питър Артс. And last question, who's your favorite fighter now? Отговора на Ернесто Хулс беше, че вече не се бие така както преди 20 години, вече на 53. И е време да се почине. I really think that the level of the fighter is not like in my good days. I don't have a favorite fighter now. Not Rico Verhoeven? Rico's not my favorite. Rico's good fighter. I like him as a fighter, but he's not my favorite. I think, and that's his problem maybe. He's good, but the rest is not so good. So that's why I don't, it's okay. There's not so many opponents like in your times. It was a lot of fun to have. Точно това и той каза, което споделих по-рано, че състезателите в днешно време, бойците не са такива, каквито са били по това време, когато той е доминирал в К1. Protože za mojich časů tam ta úroveň byla daleko větší, ta úroveň teď není taková. Rico Verhoeven je možná odskočený. Můžeme referat prvéze veče v ringa. Čakujeme na poslední dvouboj od dámite. Finálový zápas, věřím, že se na něj stejně jako já těšíte. Ladies and gentlemen, we are ready now to the final. And I'm calling first to the blue corner representing... И първа, която ще излезе към двубоя е Тереза Дворакова. Защо не се бави тя. Излиза на подиума. Тръгва към ринга. Аз смятам, че Тереза успя да се запази през миналите два двубоя максимално и не е толкова изморена, докато нейната опонентка Усия Забова
Сабова! Доста се раздаде в нините два двобоя. Вас ви поведал, че мажът ще е посумра на грибовани место. А Пушо, кът ви ступиш за автобусу, цела, целчичка улица оточи. Postavu máš, s jej popisom by Basík asi nemal veľa práce, povedal by len zraniteľná a vyzývala zároveň ako stvorená na materstvo a veľte s tým súvisiace. Minule, už ani neviem, kde to bolo, si zase raz vyhodila ten svoj pohľad a posmešne zdvihla kútik. A všetci muži naokolo sa zatvárali, ako by sa v tej chvíli musel svet zrútiť. Tregna usia към ринга. Že je to tým, aká si samozrejma a žiaduca ako sol v chlebe. Basík by o tebe určite napísal veľkú, velikánsku básnickú zbierku, ak nie to. Ale ja som len úplne normálny cvok a jediné, v čom sa vyznám, je to. Píšem len muziku na každý deň a praktiko tu teraz zahrám a zaspievam jedno druhom. Те как Тереза Дворакова танцуваше на тази песен, с която излиза Лусия Забола. Личи, че са в добро настроение и двете. Ще се раздадат до край. Това е последния им двубой. Вече няма за къде да пестят сили. Dámy a pánové, toto je hlavní zápas celého večera, finále pyramidy Girls Power 7. This is the final of this pyramid, Girls Power 7. A proto všichni společně jedeme! Bomby! Modrý roh. 21 let, 160... И отново официално е представен на двете състезателки. 54 запасу, 39 вичестви... Първото е за Тереза Дворакова от Чехия. Тереза! 21 година е Тереза. Вече е с 39 победи в своя актив. Три нокаута има тя. Червеният ъгъл. Усия Забова. Словакия. Вече с 25 победи. Простете. Сабова! Но само едната от тях ще се тръгне с титулата тази вечер. Скоростово преимущество за Лусия Забола. Начало на първи рунд. Майгери ляв прав. Миха и двете по един ляв прав. Ляома ваши ляв лоукик за Лусия. Върна един десен лоукик Тереза. Ляв десен попаднаха в целта на Лусия. Ляв прав ляома ваши беше блокирана, контрирана с един десен лоукик в опорния крак от страна на Тереза. О, какво дясно круше в главата на Лусия. Реши да не продължава Тереза. Ляв
тесен, не успя да цели точно усия. Тук забележка за бутане. Какъв десен прав в главата на Тереза. Много получи удар с ръка в главата. Състезателката от Чехия. Ляв десен в главата на Тереза. Доста чисти удари почна да получава тя. Ляво маваше в корема състезателката от синият ъгъл. Тръгва напред Лусия. Усеща, че взема преимущество. Край на първи рунд. Добър рунд за Лусия Забова. Като че ли Тереза леко е подценила опонентката си. Но аз смятам, че Тереза има доста по-голям запас от енергия. Няма за къде да чака толкова много. Защото от толкова чакане видяхте няколко попадения в нейната глава. Дойде края на първата почивка. Но две състезателки са привикани в центъра на ринга. Начало на втори рунд. Ляв десен за Лусия. Се сблъскаха в клинч двете веднага след това. Размяна Локи Куэй. Добър десен прав на Лусия. О, ляв прав десен. Отново ляв десен. Четири чисти попадения. Влязаха в актива на Лусия. Двете се сблъскаха в клинч, реферът се намесва. Добър ляв прав, отново в главата на Тереза. Тръгва напред Лусия. Добро ляво Майгери сега. Размести се протектора на Лусия. Вече всичко е готово. Ляв десен, десния пропусна, но левия влезе. След това тръгна напред отново Лусия. Сега дясно коляно. Ляв десен успя да пласира най-накрая Тереза. Беше контрирана веднага. О, какъв десен успя да вкара Лусия. Дясно Майгери, но двете се сблъскаха в клинч. Ляв десен за Забова. Страхотно дясно крушена Тереза, но отново беше веднага контрирана. Е във въжетата Тереза Дворакова. През цялото време Лусия Забова натиска и не спира. Аз съм изненадан от тактиката, която е избрала Тереза Дворакова. Очаквах съвсем различен начин да се развият нещата в този двубой. Виждаме лицето на Лусия Забова, един истински воин, който във всичките си двубои до момента не спря да върви напред и да пуска удари.
А дойде време и за последният рунд. Вече няма за къде да се пестят двете състезателки. Трябва да се раздадат на макс. За да може да се поздравят с победата. Ляв десен и ляво маваше за Усия. Още едно ляво маваше, след това комбинира с ръце. Няма отговор от страна на Тереза на тези атаки. Отвече се сблъскаха в клинч. Ляв десен, отново ляв прав и ляво маваше за Усия. Виждате малките фенове как подкрепят своята любимка отстрани. Страхотна кондиция и воля показва Усия Забова. Ляв десен. Тереза се хлъзна. Тя се задържи на крака след като се хвана за въжето. Дясно Майгери за Усия. Върна един ляв десен Тереза. След това веднага беше наказана с една комбинация от ръце на Усия Забова. Размяна на кикове сега. О, какви тежки попадения в главата на Тереза. Струва ми се, че е разлюляна, но не спира да върви напред. И край на този рунд и двубой. Дигат победоносно ръцете треньорите на Усия Забова. Една глава се прибира в ъгъла си Тереза Дворакова. Попросим Петра Бакеша и Рослава Цицку за фирму Solvent, аби пришли předat ceny vítězce a poražené. Вижте най-добрите моменти от последния трети рунд. Определено Усия Забова заслужава да спечели този турнир. През трите рунда не спря да върви напред. Виждате голямата купа, която вкарват в ринга. А ето го и човека с колана, вече и той е в ринга. Ještě bych měl zavolat all the ladies, you are invited to join us in the ring, if you can. All the fighters, if you are ready, come and join us. Сега официално ще представят победителката в този двубой. WKN, Mr. Stefan Cabrera. Welcome, Stefan. Всички останали състезателки от турнира ще влязат в ринга. So, dámy a pánové, ladies and gentlemen, we know the results and it's coming by unanimous decision. Единодушно победителката в този двубой
е усия Забова от червения тъгъл. Напълно заслужено. Напълно заслужено усия се поздравява с победата и с този пояс. Така че върху треньора си, много е радостна усия. Страхотно представене. А това беше и последният двубой от нашата програма Girl Power. Бяхме страхотни двубои между дамите. Аз съм Александър Петров и беше истинско удоволствие да коментирам за вас. До нови срещи! Už příští rok je tady další turnaj, noc válečníků 16, a tam to vyjde. Uvidíme. Hezký zbytek roku, mějte se krásně, ať se vám daří. Naschledanou, lepších časech.